Можеш ли да сгънеш този грипър? Подготвили сме 4 нива на грипъри. Ако успееш да ги затвориш, получаваш кеш. Условията са двете ramена да се допрат и да се види на камерата. Това обаче не винаги е толкова лесно. А за най-смелите сме подготвили и изненада. Някой ще се осмели ли? Здрасти. Имаш възможността да спечелиш 2 лева. Ако затвориш този грипър, трябва да се докоснат тези две страни заедно. Така че, давай. Малко има още. Добре. Браво. Така. Сега печелиш 2 лева, но ако искаш да спечелиш 5 лева, можеш да пробваш по-силния грипър, който е 63 кг. Добре. Добре, това е следващата трудност. Пробвай да я затвориш. Ако си пробвай с другата ръка. По-сложен този. Не, това е другата. Другата по-слаба, Да. Добре. Здрасти! Здрасти! Би ли желала да участваш в едно YouTube чалендже? Трябва да сгънеш този грипър от 45 кг. Вярвам в твоите умения. Ако го сгънеш, печелиш 2 лева. Добре. Изменям... Трябва само на камерата да се види, че се допират тези два края. Добре. Айде. О, не, чакай! видя са като цяло? Видя ли си? Да, според мен. Още малко, ма чакай, че идва кола. Ето, браво, машина. Силач. Добре, Силач. в такъв случай имаме чалендж номер 2. Ако сгънеш следващото ниво, което е 63 кг, може да спечелиш 5 лева. Или да се откажеш да вземеш 2 лева в момента. Така, абсолютно няма да го сгъна, но ще се опитам. Ако се опиташ обаче, губиш 2 лева, отново Което предупреждавам. си е сериозна сума. Не знам. Което е една сериозна сума. Чуя се счетоводството и ще ви потвърдя. Така за протокола не сте казали, че трябва да е с една ръка. С една ръка трябва да. За протокол не сме казали, да, факт. Извън протокол. Еми добре. Браво. Чакай. Пробвай с другата ръка, да. Може да ти е доста по-слаба и не я ползва. Не е ползвай никога повече. Почти стана. Браво. Ево, все пак сгъна единичката. Да сгънеш това нещо, ако успееш да го сгънеш, получаваш 2 лева награда. Това е за начало. Трябва да се види на камерата, че се допират двата края. Браво, машина! Добре, в случай, че успееш да сгънеш следващото, което е 65 кг, печелиш 5 лева. Искаш ли да пробваш или да се отказваш с 2 лева? Добре. Ама ако не сгънеш следващото, губиш и 2 лева. Топ загуба. Супер. Опа, трябва обаче да се докоснат краищата. Да. Не стане малко. Пробвай си с дясната ли. Пробвай си по-силно. Тя много се пазара. Талк! Не носим. Тя ще сложиш талк. Тя специално ми се пазара. Може да проши наобратно, ако искаш. По-трудно е наобратно доста. Не, тя е тук ми се трябва ми се пазара. Да. Нищо, да е добър ефорт. Добър ефорт. Да. О, правим го. Директно. Няма значение. Може да се изненадаш. Заповядай. Още малко. Хвани го по-надолу. Да, ако фанеш по-надолу, ще имаш повече сила. Още много малко ти трябва. И при теб се изплъзва малко. Пробвай с другата ръка. Чакай да го фана. Обратно, да. Изплъзва се нещо. Много малко ти трябва. Айде. Терачите. Заповядай. Така как вървим. И няма никой. Има човек. Няма никой. Има човек пред нас. Добре. Тичай.
Че към него. Чак пък. Да се вижда към камерата. Към камерата го обърна. Добре. Добре. Помощ ли следващия? Това много яко е, бах, нивото. Той е само 63 кг. Чакай, бе, кое му даде? Чакай бе, кое му дадах верно? Дами и господа, представяме ви митичният и неповторим еталон за сила на захвата, а именно Captains of Crush 4. Малка метална пружина, която разделя полубогове от обикновени смъртни. В момента има само 6 човека в света, които са успели да затворят грипъра според правилника, а мнозина са прекланяли глава, съкрушени пред изпитанието. Та, май се изхвърлихме леко, като му дадахме това, а? Може и Това не мога, ме. Ти си му дал четворката. Абсолютно. Това е 63 кг. Давай ги наред, бе. Той направо скочи на... Не ги докосна. Не. Чакай, аз на ръката. Ребе, то си го сгъвал. Ами сгъда съм го, ама... То сега се измори заради четвърта. Да. Ти го измори допълнително. Бойкаш 1,50. Промоция. Топ. Аре бе, колкото е. На тия години толкова. За 50 стик ще ти ги направя. 45 кг грипър. Добре. Заповядай. С коя ръка или? Не, няма значение. По-силната ръка избери, че не е много леко. Добре. Трябва да се види на камерата, че ти го сгъваш. Браво. Добре. Перфектно. Искаш ли да участваш за 5 лева, в случай, че сгънеш по-тежкото, обаче ако не го сгънеш, губиш 2 лева? Давай. Давам. Днес съм с розовите чорапи, така че се дават плюс 10 пауър. Да, готини чорапи. Така, заповядай. Колко грама е това? Това е 65 кг. 65,5. Го стискаме. Ми пробвай. Искай. Удариха ли са страните? Да. Ай, браво, бе. Браво, браво. За 10. Продължаваш ли напред? Да. В случай, че не успееш да го сгънеш, обаче губиш 5 лева. Искам 2,80 за моста. Няма. Колко е това? Това е 83. 83. 83? Да. Колко момента ще е? Ми, Да. плюс-минус. Трябва да му скочиш отгоре. Клоус. Пробай пак. Добър опит, добър опит. Да няма стане повече с лявата ръка, че Пробвай. се схаби. Чакай към камерата. Клоус. 2,80 искам. Няма. Не са правилата си правила. Добре, благодаря. Откъде може да се вземат такива? Тия са Captains of Crush, Iron Mind сайта, като напишеш Iron Mind Captains of Crush и ще излезе. Ако искаш, понеже е ентусиаст, покажи му най-трудният грипър на света, който са го сгъвали. Я покажи към камерата само. Обърни го. Не, се това. Четворката да се вижда, да. Чакай да Това е фокусирам. 160 кг само. Чакай, че ми е трудно да фокусирам. Методи го сгъва без проблем. Ако сгъна до искам половината. друг път. Мръднеш Пробвай. много леко. Шуба с майката. Това за кой е създаден? За тези 6 За човека нямам... мутанти. Да, за някакви изверги. Здрасти. Благодаря. Правим едно предизвикателство в YouTube. Ако успееш да сгънеш този грипър, получаваш 2 лева. Искаш ли да пробваш? Да. Заповядай. Браво. Добре. Си. В случай, че ако искаш да сгънеш следващото ниво, което е 65 кг, може да получиш 5 лева. Искаш да пробваш следващото ниво или ще се откажеш на сегашното ниво? Дайде да пробвам, какво ще да не пробвам, пък аз какво няма да пробвам ли, какво искаш да не пробвам, ти такъв... Не. Как? Това е спирит. Това е спирита, да. Така. Добре, единицата ли? О, аз сега няма Не да мисля, че- мога ли какво? Може и да не можеш. Като цяло, но ако не успееш, губиш 2 лева. Има го Което направи. е доста сериозна загуба. Да. Финансова. Пробвай. Успя браво. май. Да. Успях. Успя. Браво, бе. Браво, Евола. Чамп. Искаш да пробваш следващото, което е 85 кг. Защото си е Колко пара? 10 лева. За следващото, ама разликата... Бая голяма разлика. Да, в Бе, тежестта дай е ти 5, аз ще ходя, не съм казанар. Добре, кеш аут. кешаутче. Даваме ти 5.
Браво. Браво, Ево. Не е лесно това втория, малко хора го сгъват като цяло. Благодаря много. Много ми е приятно, че ме снимате. Абсолютно и на нас, за нас е чест. Супер, Я! Истински. Благодаря много.